Здравейте, с новините по света и у нас. Лидерите на страните от Европейския съюз не успяха снощи да стигнат до окончателно решение за вакцинационните сертификати, но се обединиха около идеята те да бъдат електронни и да съдържат единен номер на притежателя им. Испания и Гърция са настояли за бързо въвеждане на единни вакцинационни сертификати преди туристическия сезон през лятото. Все още обаче няма политическо решение за това, стана ясно след срещата. Работата по намирането на единен подход продължава, се казва, в общо становище на лидерите. Настояват фармацевтични фирми да осигурят предсказуемост на производството и да спазват сроковете на доставките. Урсула фон дер Лайен съобщи след срещата, че досега около 8% от пълнолетните граждани в Европейския съюз са вакцинирани. Разбрахме се за данните, които ще се съдържат в вакцинационните сертификати. Това е важно. Тази работа е свършена. Става въпрос за минимално количество данни. Чувствителната здравна информация ще остане в държавите членки. Ще се отбелязва дали лицето е вакцинирано или има негативен PCR тест или има антитела, защото се възстановява от COVID. Министър-председателя Бойко Борисов приветства идеята да бъдат осигурени бързи коридори за защитените от COVID-19 граждани, като в същото време се запазят личните им данни, а хората, които не са се вакцинирали, да не бъдат ограничавани да пътуват. Той отново настоя фармацевтичните компании да спазват договорените срокове, за да може с общи усилия да се излезе от пандемията. Да бъдем максимално твърди с фармацевтичните компании да си използват капацитетите и съответно да си спазват договорите. Но приветствам и идеята на Урсула фон дер Лайен, която най-общо беше взела под внимание и желанието на много от европейските страни да осигуриме бързи коридори и особено на туристическите държави и в същото време да се запазват личните данни. И не на последно место, хора, които не са имали достъп до ваксина, да не бъдат ограничавани за пътуването. Това, че ние продължаваме да облекчаваме и последните на практика мерки, е вследствие на това, че нашите показатели са доста по-добри от всички държави, които са с пълен локдаун. Днес видеоконферентната среща на върха продължава. Лидерите ще обсъждат въпроси, свързани с сигурността и отбраната. В дискусиите ще участва и генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг. Актуалните данни за разпространението на COVID-19 у нас показват 1822 са новите случаи на коронавирус при направени 12645 теста през изтеклото денонощие. Това означава, че положителните проби са 14% от всички изследвани. Расте и броя на хоспитализираните. Вече 4368 пациенти са в болница, излекувани са 689 души, починали са 53-ма. 20050 ваксини са поставени през последните 24 часа, така общият брой на поставените дози е 188500. Две инжекции са получили 10143 души. Във Варна количествата ваксини ще свършат най-вероятно днес, предупредиха от регионалната здравна инспекция. В същото време тревожно нараства броя на новозаболелите. Последните данни поставят Варна отново в червената зона по разпространение на COVID-19. Предстои приоритетното вакциниране на членовете на секционните избирателни комисии в областта, които са около 4500 души. До момента 20% от тях са заявили, че искат да бъдат имунизирани. Заради намалелите количества ваксини в страната. От вчера временно бяха спрени зелените коридори за масова вакцинация. Привърженици на опозицията в Армения разпънаха палатки в близост до парламента и прекараха нощта там. Като цяло ситуацията е спокойна. Тази сутрин депутатите се събират, за да обсъдят ситуацията в страната. Вчера армията в Армения поиска оставка на правителството. Премиерът Никол Пашинян го нарече опит за военен преврат. Той събра привържениците си в центъра на столицата Ереван. Опозицията организира контрадемонстрация. Критиците на Пашинян обявиха, че митингите ще продължат, докато кабинетът не подаде оставка.
Още новини ще откриете на БНТ Нюз БГ в мобилното ни приложение. Останете с денят, започва и синоптичната прогноза с Ева Кикерезова.